Пореден епизод от сагата Бойко Борисов и вечно неразбралите медии. Зойка, и аз нещо не те разбрах. Кажи за какво говориш? До вчера един въпрос бродеше като призрак из България. Ще се кандидатира ли Бойко Борисов за президент? Този въпрос кръжеше около премиера като досадна муха и често го изваждаше от равновесие. Като зададат тези президентски избори, вече ми се гади. Бях кмет, 2 години се обяснявах дали няма да става кмет. Сега от 2 години пак за тези президентски избори. Така е, господин Борисов. Като те нарочат веднъж за президент и иди обяснявай, че нямаш вице. Но журналистите едно си знаят. Бойко президент си бая. Аз откакто съм от 12 години в публичното пространство, само ме спрягат за президент. В края на краищата омръзна ми всяка година аз да обяснявам. Защо не опитате да обясните с езика на цифрите? 99% съм казал, че аз няма да се кандидатирам за президент. Вече ми омръзна година и половина едно и също да повтарям. Все пак остана 0,0001 вероятност да се кандидатирате. А това за журналистите си е напълно достатъчно. Да не кажа Зуек, предостатъчно. Но вчера премиера уби всичко президентско в журналиста. Бойко Борисов обяви, че няма да се кандидатира за президент на изборите тази есен. О, не! Рачко, иде ми да емигрирам в Венецуела! Идвам с теб, Зуек. По-добре с Уго Чавец, отколкото без Бойко Борисов. Защо решихте днес, без да ви бъде зададен въпрос, да кажете какви са вашите планове за президентските избори? Защото ме мръзнат 10 години да тичат журналисти след мен и да ме питат всеки ден едно и също нещо. Докато нацията скърбеше, единствен Евгений Генчев от сутрешния блок на Нова телевизия не искаше да се примири с черната вест. Добре, да ви питам за президентските избори, дали... Сега, Евгений, разбираме чувствата ти, но трябва да приемеш фактите. В края на краищата живота продължава. Рачков, най-добре да оставим премиера да го убеди. Понеже ми омръзнаха такива като теб, всеки ден да изместват вниманието на хората от това, което правим, с една и съща тема. Аз вече 7-8 години само слушам въпроса кога ще се кандидатира за президент. След този доста неделикатен намек няма начин Евгений да не е разбрал. Да, 99 и 99 на 100. Условието да се кандидатирате за президент е да ви изберат още веднъж за премиер. Имам условията към вас и такива като теб да спрат да ми задават този въпрос. Рачков, аз не разбрах, ще се кандидатира ли Бойко за президент, ама не смея да питам. Питай го ти. Добре, господин Борисов, не ми е удобно, ама все пак ще ви попитам. Ще се кандидатирате ли за... Омръзна ми всяка година аз да обяснявам. И все пак... Като зададат тези президентски избори, вече ми се гади. Зуек, олекна ми. Направо ми олекна. Може да не се знае кой е следващия президент, ама поне за пул следващия вече се знае. Прав. Пред камерата, подобно на премиера, застана и Виктор Калев. Училото на Слави. Много опасно близо. Направо лице в лице с нея. Не е така. Още по-близо.